Май се щупи. Опаковаме тази порционова чиния само в разтегателна хартия. Бързо, лесно, без нож, без ножица, без рязане. Нека да разберем какво ще стане. Айде след мен. Дали тази порцеланова чиния ще оцелее след тест от почти 8 метра е време да разберем. 3, 2, 1, хвърляме. Сега, за тези от вас, които казват, че и да я хвърлим и без хартия в кутия пак няма да се чупи, нека да проверим дали този мит е верен. Ето. Повтаряме абсолютно същия тест от същото разстояние, без разтегателна хартия. Май се щупи. Не, според мен е здрав. Сол за салатата. И този мит е разбит. Кажете кой да е следващия мит, който да разбием. Човече, и този мит го разбихме. И да, човече! Най-добрите! Отново!